Виж, всичките лампи светят, виж, покажи какво става. Не покажи оттам. Супер плашещо е, целият блок е така и асансьор буквално засяда от етаж на етаж и е супер страшно и мисля, айде да направим хорър филм. Така, сега гледате Ая след операция, след доктор Енчев, част 2. Част 2, Ая, света на Ая след операцията. Ще започнем да го снимаме на кой етаж? На 6-ти етаж. Много странен ден. Не очаквам майчето Йоково. Излиза навън. Излиза да посрещне новия свят. Да погледне новия свят. Но вижда, тук падне такова. И тръгва да се прибира. Влиза си в печката. Втората започва така. Част 2, доктор Енчев, част 2. Ая беше изключително разочарована от операцията си, пластичната, че реши да се самоубие. Тя пробва всякакви странни начини, за да се самоубие. Опита се да се изцепи главата, но пак не успя. Не беше никак успешно. Ая беше изключително разочарована от пластичната си операция, тъй като вече прилича съвсем на мъж. Тя се отказа от живота, затова направи опит да се самоубие, но не успя. Опита си да се включи и да се самоизпере, обаче не успя да се самоизпере, тъй като газът не успя да й влезне, затова не влезне в печка. Очарована от света, видимо отцапана по панталона. След няколко неуспешни опита да се самоубие, тя пробва по последен начин да се самоубие. Като се препече, но за съжаление не успя, защото беше твърде развалена печката и тя не успя. После тя се върна по стария начин, да се опита да се самоизпере главата. Утре се пера. Добре. Ужас. Тук е супер страшно. Ая реши повече да не прави глупост от сорта да се самоубива, въпреки на успешната и пластична операция. Нали така? Тя остана сега с само негативни неща и заради това се отказа. Както аз се отказах също. Опа! Извинете. Отива вкъщи да се измия. Тя отива вкъщи да се самоизпере. Има още малко време, въпреки че съм се заглъхнали уши. Това не ме изпира. Айде, чао! Казах чао, като кажа чао, имам предвид чао. Ето, знаеш къде? Чао! От 14 етаж. Чао! Чакам те там. Чао! Я го пусна. Ето и втората е в клипа, мечтата. Пусна ли го бе? Виктор си говори с французи. So if you don't know her, she's Хайчетукс. Ютубър. So you can see her new vlog. Ото са не батки, мацки, всички с нас. Смучки, сучки, има на Макс. Значение дали ще ни застрелят или не, ние пак сме живи, ние пак живеем. Без значение дали искате ни живи или мъртви, пак се сме ние. Се сме двамата в сая, заедно вървим в комплект, това не ве интересува.